Ето, уважаеми приятели, и в Иваново вече кукичата буквално цъфнаха. Ето. Нямам и средата на януари. Скивайте за какво става въпрос. Колко много кукиченца. Колко много. Класика в жанра. Просто класика в жанра. Явно пролетта ще дойде, после пак зима и пак пролет. Абе, шантава работа. Климата тотално се обърка, че и растенията ги обърка вече.